Виртуозна класика. Този месец у нас за първи път пристигна световно известната пианистка и дипломат Полин Янг. За смисъла на това да преподаваш хилядите часове упорит труд и необходимостта от открит диалог в моменти на политическа криза, с нея разговаря Цвети Петрунова. Много е важно. Интересно. В политика. Тя влиза в голямата музика още като дете. Свири от 5 годишна, а на 11 вече е на сцената на Карнеги Хол. А с впечатляващата си международна кариера, Полин Янг обикаля с класическа музика. Като този месец успя да спре за първи път и в България. За среща на живо с публиката във Варна, Бургас и София. Полин, ако се върнем назад във вашето детство, спомняте ли си първата нота, която успяхте да изсвирите на пианото? Честно да кажа, не. Но си спомням усещането, когато учителят ми по пиано ми представи няколко произведения, които трябваше да науча. И аз, въпреки че бях толкова малка, се влюбих в тях. Всъщност в класическата музика като цяло. Когато бях на 4, попитах моите родители дали мога някак да се науча да свиря на пиано. Но за тях аз бях прекалено малка и затова ми казаха: може би, като станеш на 5 и още се интересуваш, ще обсъдим отново, като си мислеха, че аз ще забравя. Но на сутринта на 5-я ми рожден ден, аз отидох до тях и уверено им казах, че вече е време. Така че бях доста постоянна и това изненада всички. След това дойде късмета с моя първи учител по пиано, който ми показа колко красиво може да звучи инструмента. Така продължих да го правя и до ден днешен. А може ли да пресметнете колко минути до сега сте прекарали репетирайки на пианото? Това е много трудно за пресмятане. Никога не съм се опитвала, но дори в най-ранните години бяха поне по 4 до 6 часа на ден. По това време ходах и на училище. Така че си беше доста отдаден процес. Малко време за сън, но съм отдадена до краен предел. Имах късмета да свиря в някои от най-красивите зали в света, но тази, която оставя истинска следа в сърцето ми, е Музикалната академия на щата Филаделфия, защото акустиката там е феноменална, а и самата обстановка. Също така харесвам и Националния дворец на културата в Португалия, защото е планиран по подобие на Версайския дворец. И понякога, когато свиря там, усещането е като в паралелна реалност. Естетическа и звукова красота. Да си солов артист звучи обещаващо, но зад аплодисментите стоят много часове самостоятелна работа, пътуване и дисциплина. За Полин Янг това е и предизвикателство и свобода. Свободата да разказва истории чрез пианото и да бъде в пряк диалог с публиката. Мисля, че това си има и положителните и отрицателните страни. Една от положителните е, че имам възможност да се съобразявам само с моя график и така да правя доста повече концерти. А най-вече има такъв богат репертуар, писан само за пиано. А аз не мога да си представя да не го преоткривам и преоткривам. Разбира се, начинът ми на живот си има и негативи. Понякога и на сцената, но и по време на пътуванията се чувствам самотна. Така че на моменти и аз самата си признавам, че би било много хубаво да имам приятели и колеги около себе си. Въпреки това, все още не мога да си представя работата в голям оркестър. Може би чело, да, или пиано, трио, или квартет. По време на университета го правих. Пътувахме с мои колеги в Китай, Бразилия и си беше доста забавно. За мен непрестанната работа и дисциплина са ключовете към успеха, защото извън самотата, преди всичко се доверяваш на себе си. Естествено, имам и невероятни ментори. Това е от огромно значение за бъдещо развитие. Никой не си познава границите, затова е хубаво някой да помага в това надхвърляне. Но това, което не трябва да забравяме като артисти, е любопитството към света, към живота музиката. Харесвам Валц. Един от световно известните композитори казва, че за да си добър музикант, трябва да се интересуваш от философия, история и събитията, които се случват навсякъде около теб. Аз следвам тази посока на мислене. Затова за мен беше важно да не правя типично образование в консерватория, а да се съсредоточа изцяло в дебрите на музиката. И ние, музикантите, сме точно този мост, който може да свързва култури.
България вече сте били във Варна и Бургас. Предстои ви и концерт в София. Как намирате нашата държава? Интересно е, защото обикновено не оставам за толкова дълъг период в една държава. Тук имам възможност да си говоря с публиката доста открито. И преди, и след концертите. И те наистина се интересуват от моя репертуар и композиторите, които представям. Освен на сцената, Полин Янг е у дома си в ролята на преподавател и дипломат. По време на престоя си у нас, тя работи и с млади музиканти от Националната академия. Предстои ни съвместна работа върху произведенията за пиано на Шуман, както и няколко произведения на Пиацола. Така че нямам търпение за тези няколко урока да чуя всички селектирани младежи и да мога да им дам своите съвети, а след това да изсвирим произведенията заедно. Надявам се да мога да ги вдъхновя, така както моите преподаватели го правят, да ги посъветвам за това как да подобрят техниката си на свирене и своето артистично представяне, а и да им покажа, че балансът е възможен. Дипломацията и международните отношения са истинска моя страст. Докторант съм по дипломация и си мисля, че в бъдеще ще обърна повече внимание на тези процеси, защото светът има нужда от правилен диалог. Искам да покажа това и на младите. Комбинирането е възможно. Всеки един от нас може да бъде като посланник на култура, на разрешаване на даден конфликт, да предаде правилните послания. Публичната дипломация е нещо много пренебрегвано и за това си мисля, че може да отворим таланта си в тази посока. Така, прекрасна е Полин Янг. Завиждаме, че се научила така добре да свири на пиано. Но Аз което беше... направих опит 10 години. Факта, че съм тук, а не на пианото, доказва колко съм се постарала. А ти затова се посмя? Защото си представи. Представих си, че можех да съм на това ниво, ако бях по-опорита. Наистина изисква много часове свирене, не беше за мен. А и чувствителност, Яна Донал, не изисква само... Притежавам я. Петър, ти имал ли си такива... да си бил поставен пред избор, който сега ще да те закара в паралелна реалност? В една паралелна реалност, къде щеше да си сега? Ами, да, съм го споделял неведнъж. Имах много високи резултати по география. Завърших на география в Бургаското училище с идеята да се занимавам с дипломация. С дипломация? Да, това ми беше... Сега можеше да си посланник. Можех, но си провалих живота и така. Така. Днеска му казах за втори. Ако можеше, къде, в коя държава би бил посланник? Не знам, това са интересни въпроси, Имахме зависи от страхотна жените. история, бяхме пратили един човек, производител на шнорхели, мисля, че беше като посланник в една от държавите, но българският дипломатически корпус е винаги бил интересен. Чакайте малко, и той ти си имал предложение, не чух, каза ли го? Не го казах. Имах предложение, за работа в посолството в Ирландия, но предпочетах да се омъжа за българин, да се върна в България по любов. И аз... Ето ни сега. Нереализирана пианистка и двама дипломати. Ами, уважаеми зрители, това сме ние, провалени животи. Сега отиваме към рекламите, за да не провалим и тях. След това ще видите. Цвети Петрунова ни е подготвила още една среща с световната шампионка по, забележете, артистично колоездене София Райхерт. Тя обра овациите, в България търси талант, до днес ще ни покаже друг свой талант. Очакваме тук и Поли Генова с чисто ново парче. На здраве, останете с нас. Все хора, които са се реализирали.